Това е една от най-представителните срещи на предприемачите в западноевропейската държава и на нея се очаква да присъстват собствениците на над 400 от най-големите семейни компании в страната. 91% от немските компании са част от така наречения семейен бизнес и на тях се дължат 46% от реалните продажби в Германия. Българският президент ще направи изказване на тема България и Югоисточна Европа економически и геополитически предизвикателства и перспективи. В рамките на посещението си държавният глава ще се срещне и с членовете на Германско-българския форум, на който ще говори за постигнатото от България 10 години след подписването на договора за присъединяване към Европейският съюз.